Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Преди да започнем, имам изключително важни новини за вас. Остават 15 бройки от Педо тениската, така че съвсем скоро тя няма да бъде в продажба и повече няма да бъде пусната. Малко по-натам ще си измислят нови дизайни, но този път няма да бъде с Педото. Аз ще направя едно гласуване в комюнитито и там заедно ще изберем каква да бъде следващата тениска. А иначе, ако някой все още иска да се здобие с тази, линк към нея ще оставя долу в описанието. Картата е офисът и тя е адски лесна, така че мисля, че няма да бъде никакъв проблем за нас да се измъкнем от тук. В тази стая го няма ключа за сейфа. Добре, нека се поразровим бързичко и да бъдем внимателни. Влизам в туалетната, обикновено тук се крие нещо. Точно така, клещите са тук. Бабата все още не съм я видял. Мале, ти защо си елен, бе? Какви са тия рога от тебе? Отварям това, режа и оставям клещите тук. Те вече не ми трябват. Ето я бабата. Нещо има затруднение с отварянето на вратата. Няма значение, аз влизам в тази туалетна. Тук няма нищо. Ще изляза от тази страна и ключът е там. Штракнах! Бързо! Измъквай себе, човек! Остави ми ключа, искам аз да го взема. Мой си е. Ух, изкара ми акъла този! Трябва да бъда внимателен. Ето я бабата. Не е чак толкова бавна. Затова не трябва да си правя бавки. Нека видим. Ще дойде ли оттам? Аз до сега да бях отключил сейфа. Изглежда, че няма да дойде скоро. Нека вляза, отворя, взема ки картата и дим да ме няма. Чакайте, ето я. Виждате, че горе-долу с добра скорост се движи. За нейните години е добре, между другото. Ох, изкарах сега къла, че тук ще има трап. Приятелят взе пайпа, аз взех ки картата, което значи, че ние сме готови. Опита се да ме убия през стълбите. Ей, бабо, не дей с лошо. Тук нали знаеш, че няма шанс да ме спипаш? Отключваме тук, чакаме пайпът и сме готови. Между другото, въпреки че картата е лесна, бабата горе-долу успя да ни затрудни. Штракнах веднъж в капана. Здрасти! Защо си като елен? Можеш ли да ми обясниш? Имаш и паяци и паяжина дори. Басловият, че тези рога си ги взел от някой килер, който от миналата епоха. Отворихме тази врата. Нека се опитаме да отворим и другата обаче. Скачам отсам. Тук има син ключ. Той е за падлока, а именно катинарчето. Така че, нека отидем до катинара. Бабата не я виждам и това ме притеснява да не ми изкочи от някъде в гръб. Така, няма никой тук. Отключвам това. Трябва ни чук или кроубар. И ки карта, която е на горният етаж, някой штракна в капан. А чукът по принцип стои ето тук някъде, ето го. Добре, ще се справя сам. Този път предметите бяха на горе-долу лесни места. Този приятел държи клещите и аз не знам защо. Бабата няма виждам никъде и ме притеснява да не лефне, защото ще си загубя парите само. Че ако бях излязал, щях да получа едни 100 долара. Надявам се при отварянето на две врати да ми даде повече пари. Бабче, къде си? Гладен съм, не ме оставай гладен! Знаете, че бабите винаги се грижат за нас да сме се наяли, преяли и да сме ушишкани. Така, взимам ки картата и веднага се махам от тук. Ето така, като някоя нинджа. Добре, ще успея. Никъде няма виждам. Право напред. Отключвам това. И готово. И двете врати са отворени и мога да изляза спокойно. 96 долара! What? Очаквах малко повече. За втората игра ще бъдем в даскалото, а баба ще бъда аз. Те съм най-добрата стара учителка в цялото училище. Който се опита да избяга от даскалото, ще яде пердах. Или пък нож в главата си? Не знам. Сега ще видим. Поставям един капането там, защото със сигурност има нещо в тази стая. Къде сте, ученици мои? Искам да ви науча на един урок, че не трябва да се ебавате с старите хора. Чувам стъпки, обаче не виждам абсолютно никой. Охо... Здравейте, приятели! О, момиче, какво правиш тук? Мислиш, че като си клекнала няма да те видя, така ли?
Ей, приятел, какво? Ще ми затвориш вратата? Хайде затвори я. Поставям капана и директно тръгвам наобратно, за да ги пресрещна. Малко обаче се притеснявам момичето да не е пробило стената, защото след това вече ще ми стане малко по-трудно. Ще се справя. Апа, някой штракна там нарочно. Гадняри малки. Охо. Я кой се крие? Чакай, това от другата страна. Май го убих. О, ако съм го убил, не знам. Чакайте, бързо, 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 бързо. О, да! Мъртъв е, а тук има още един. Хи-хи, здравей, момиченце. Вече убих двама. Не знам това защо се отваря и затваря само. Някой лефна вече. Остана само един жив. Сега ще му теглим ножа и на него. Няма къде да бягаш. Съжалявам много, но стената там не е продупчена. Нито пък на там. Ха-ха-ха-ха. Какво? Мислиш, че не мога да те видя ли? Сериозно? Чакайте, ще се направя на тъп. Не ми се получи. Така. Здравей, млади момко. Какво? Лап, той ме блъска. Еха, бързичък е. Съжалявам, обаче трябва да те накарам да спреш. Уф, нямам идея, хората ли са твърде слаби, аз и съм твърде добър. Защото нещо, всяка игра да печеля като баба, не ми се връзва. Камера, фокусирай ме, моля. След като веднъж аз бях лошата учителка, сега ще трябва да бягам от нея. Първото нещо, което искам да взема обаче е трила. Тук открих червен ключ, той ако не се лъже за унази там врата. Ето го трила. Добре, оставям ключа тук и вземам да дупча стените, защото те са най-важни на тази карта. Тук имаме чук, имаме вече един ключ, имаме резачки. Еми, ние сме почти готови, единствено ни трябва кролбар. Така, махам това. Надявам се само хората да не вземат предметите и да ги загубят на някъде, защото това го не мразя. И повярвайте ми, има такива хора, които не знаят какво правят и само пречат. Така, точно така, червеният ключ е бил за тук. Охо, ето го кролбара. Чакайте да го използвам. Ето така, готови сме. Еми... аз мисля, че вече мога да приключа тази игра. Толкова бързо, колкото предишната. Само, че... трябва да бъда по-внимателен. Охо, това момиче е намерило и ки картата. Моля ти се, не я губи. Какво правиш? Бягай, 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 бързо! Не отивай към нея, не отивай към нея, тя е зла! Боже мой, какво направи бе, момиче? Ах... тя май загина. Все пак, благодаря ти, че намери ки картата. Аз взем клещите и отивам да режа ето това там. И тази там жица. Тук имаме и син ключ. Който обаче няма да използваме, тъй като ние ще отворим ето тази врата. Ето ви, двама човека, които изобщо си нямат идея защо са в играта. Този пич се върти като пумпал. Режа това тук. Отивам за другата жица и ще ми трябва единствено чук, кикарта и какво друго беше. А чакайте, ключът е тук. Бабата идва ли? Идва, но ще успея да отключа това нещо. Готово. Взем клещите. Трябва ни чук и кикарта. Супер. Плюс една жица, която трябва да срежа ето тук. Чукът беше ето там. Еми, готови сме. И този път извадих късмет с предметите. Бяха на доста лесни места, само че трябва да внимавам да не се проваля и този път. Бабата идва. И като гледам, този Марио е доста по-бавен от мен и изостава, така че не го има шанс да го настигне. Мен обаче никакъв. Спида вече ми е на четвърти левел и ако играя по-често, мога и да го подобря. Проблем е, че аз играя само когато снимам и поради тази причина все още не мога да се развия толкова добре. Но пък и няма да бъде толкова интересно, ако съм толкова бърз, защото бабата няма да има шанс да ме хване. А виждате, че сега се получават някои гафове. Така, чупя това и аз съм готов. Връщам се за ки картата, която трябва да бъде в съседната стая, тъй като момичето загина там. И тези приятели ще получат победа на готово. Но какво да ги правя? Аз не играя за загубата. Ето я. Ох, благодаря ти, картички, че беше тук. Много ме яд, че ще им подая победата на тези, но какво да се прави? Аз свърших цялата работа.
Айде, пичове, напускайте, давайте! Свободни сте, може да избягате от даскалото! Няма да учите повече! Хайде, Марио, давай, избягай! Браво, моето момче, ти си свободен! Ами, и аз съм свободен! 145 долара! Уху-ху! Хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!